Днес ще отида до Румъния на стоп. Човек, това е мега неловко. Трябва да стигна до Букурещ, като ползвам единствено картон и моя чар. We're trying to pass the border. Would you please help us? Правилата са следните. Целият транспорт трябва да бъде безплатен. Ако няма кой да ме закара, буквално тръгвам пеша. И трябва да се кача при минимум 5 човека. В противен случай видеото ще стане твърде кратко. Да вървим. Повечето нормални хора биха започнали от Ботевградско шосе, обаче аз не съм от нормалните хора. Затова реших да започна от перфектното място за целта – Витошка. Човек, хората са мръсни милионери. В момента е сряда сутрин и центъра е пълен. Тия хора нямат ли си работа? Планът е следния. Трябва да намеря някой достатъчно тъп, който да се навие да закара съмнителен тип до края на града. На пръв поглед, схемата беше безупречна. Извинете да попитам, случайно да имате кола? Добре. Трябва някак се да стигна до Ботевградско шосе. Има ли как да ме закарате, ако имате кола случайно? Извинете, пичо, имате ли кола? Случайно някой от вас да няма работа и да има кола? Извинете, господине, бихте ли ме закарали до Ботевградско шосе? Обаче това се оказа доста по-сложно, отколкото си мислех. Hello, brother. I need to reach Ботевградско шосе. Do you have a car by chance? No, I don't know. I don't know anything about this place. Извинете, трябва да стигна до Ботевградско шосе, обаче нямам право да ползвам пари. Случайно някой от вас би ли се навил да ме закара или... Точно на тия гладни години няма как да се получи, брат. Разбираемо, благодаря ви. Цял ден седим. Лек ден! Трябва да стигна до Ботевградско шосе. Нещата не станаха точно така, както очаквах. Абсолютно никой не ми се нави да ме закара до Ботевградско шосе. Като се замисля, идеята беше тъпа. Човек, то на центъра няма българи. Те всички са чужденци. А ако случайно има някой българин, той си говори по телефона. Ти не можеш да заговориш никого. Добре, Митко, сега какво ще правим? Трябва да ходим пеша, човек. Дава го 3 часа. Всеки пита къде е оператора, но никой не пита как е оператор. Разбира се, че нямаше как да остави Иво да върви пеша. Той има пълното право да ползва градския транспорт. Затова оставих целия багаж на него и по най-бързия начин се запътих към пътя за Плевен. Времето си летеше, а аз все още бях далеч от крайната цел. Явно да тичам 15 км не беше най-добрата идея. Да, така бягайки няма да стане. Тук има бензиностанция. Може просто да се пробвам да питам някой да ме закара до другата бензиностанция, където ще срещнем Сиво. Малко ми е неудобно, човек. Извинете, да ви попитам. Опитвам се да пътувам на стоп. Удобно ли ще да ме метнете до следващия шел? Аз реално завиваме тук на 700 метра вляво. Ясно, добре, благодаря ви. Round 2. Извинявай, братле. С един приятел се пробваме да пътуваме на стоп. Удобно ли ще да наметнеш до някъде? Ние по принцип искаме да отидем до Букурещ. Обаче ако има как да наметнеш поне до следващия шел, ще сме много благодарни. Следващия шел то на джоб. Да. Айде скажем. Благодаря много. Успяхме да намерим някой, който да ни забере. Как се казваш? Калян съм аз. Калоян. Откъде си? От Бухово, тук от Софийско. Аз това дори не знам къде е. Тук до Кремиковци, грата, това е важното. Как се да ви да накачиш? Мисля, някак си... Сторихте ми се пичаги. Да, нямаш друга работа. Аз се прибирам от училище. За първи път пътуваме на стоп. Цяло дори не знам как се прави. Ти си ни се втетъл. Проба грешка. Помолих Калоян да ни метне до началото на пътя за Плевен, но той ни предложи да ни закара още по-напред. Ще метнем една бензиностанция малко по-натам. Ако може, съм благодарен много. Може. Мерси. Така, благодарение на него бяхме отново в играта. Брат, мерси много. Даже е предостатъчно, аз се надявах само на шел, ама и така става. Малко да ви бутна напред. Евала.
Този път причината да пътуваме на стоп не е БМВ-то, като по чудо нищо му няма, всичко се е наред с него. Причината да пътуваме на стоп е цената на нафтата. Аз 1,80 за гориво няма да дам, не бих се набутал. За жалост, трябваше Калоян да се набута, но какво да се прави? Както и да е, всичко е наред, животът е прекрасен, така че газ към Плевен. Когато човек пътува на автостоп, е добре да носи прости, светли дрехи, без да бие много на очи. Качулки, слънчеви очила и тъмни дрехи не са препоръчителни. Най-важното е да излъчваш спокойствие и увереност, за да вдъхнеш доверие на шофьорите. Ти би ли ме взел на стоп? Не. Кажете ми честно, колко от вас бихте качили този чаровник? И аз така си мислех. Какво? Няма ли? Добре. Мерси много. Чао, чао. След тази пропусната възможност, дълго време никой не се осмели дори да ме погледне. Оказа се, че да пътуваш на стоп не е чак толкова лесна задача. Аре, човек. Как така никой няма да спре? Мисъл, виж колко съм готин. Как няма да ми спреш? Тия бяха много хора и бяха всичките сърдити. Той да имаше място, аз пак не бих се качил. Очевидно, никой не искаше да ни качи. Затова решихме да направим малка почивка. Митко, минаха се 5 часа, ние тепърва излезахме от София. Ей, там има една скара, мога да хапнем. Но на път за скарата се случи това. В принцип ние пътуваме към Букурещ, но може и до Плевен, понеже искаме да се обиколим малко. Добре, няма проблем. Мерси много. Не, никакъв проблем. Ако ти кажа нашите коли как са, ти ако на това му викаш мръсно... Ние седяхме на бензиностанцията и го искаше да си хапне нещо. Човека от бензиностанцията просто ни каза, че там унази кола е с русенска регистрация и да питаме момичето дали би наметнало и ние просто го направихме. Как се казваш? Ние така Виктория. Виктория. Как се нави да ни качиш? В смисъл... За приключението. За честно приключението. казано. Добре. Добре, значи ние сме на една вълна и ние го правим за приключението. Виктория е единственият човек, който ни се нави на акъла. Или е много готина, или просто е луда. Затова исках да ми разкаже малко повече за себе си. По принцип се занимавам с фирмата на баща ми. Там му помагам. Работата ми е прекалено много неща. Тоест, постоянно пътуване, среща с нови хора, с клиенти. Баща ми се занимава с круизни кораби. Аха, това е готино. Да, реновация на интериора. Това е много яко. Мисля, не е някаква такава нормална история като повечето хора. Преди той ходи по корабите, аз един път съм ходила с него в Малта. Беше уникално, много е забавно. Ти получаваш всичко, т.е. храна, спане, всичко ти е осигурено от самия кораб, което е един огромен плюс, защото ти обикаляш и работиш в същото време. Но си спомням, че като малка много отсъстваше от вкъщи, точно поради тези причини. Нова година, Коледа, той ги прекарваше в Тайланд, ние бяхме в Русе. Значи ти си обикаляла доста. Доста е силно казано, но съм обикаляла Европа предимно. В Америка все още не съм излизала, много искам да отида в Майами. Аз съм бил в Майами. Хърватия, Словения, Турция, Румъния. Румъния ми е буквално до мен. Даже не е... Честно казано, Румъния за мен е част от България един вид, понеже толкова съм свикнала да бъда точно до Дунав мост. Ние от Русе ходим до KFC, Макдоналдс, точно в Гюргево. Тоест пресичаме само моста и сме там. В Париж била ли си? В Париж не съм била. Не ходи. Не се ли заслужала? Аз съм си казала, в Париж ще отида евентуално, ако намеря любовта на живота ми. Това е. Там не е много любовно. Така ли? Да. Следващите 2 часа ги прекарахме в разговори на различни теми. И така пътят мина неусетно. Виктория можеше да ни закара до Русе, но това щеше да направи предизвикателството твърде лесно. Затова я помолих да ни остави в Плевен. Исках някак да й благодаря за помощта,
Затова я изненадах със специален подарък. Благодаря ти много, че ни докара до тук. Сега трябва да направим драматично сбогуване. Няма проблем. Да, не ти е много драматично. И на мен не ми е много драматично, но с музиката ще стане. Значи виж сега, ще дадем един подарък. Олеле! Понеже ти каза, че не взимаш за приключението, ще ти подаря едно бокси от макарон. Може да си избереш едно от преживяванията, които са вътре. Аз съм бил на много от тях, между другото. Бил съм на скок с бънджи от балон, така че ти го препоръчвам. Не знам дали си чак толкова екстремна. Да. Изглеждаш ми чак толкова екстремна, така че ти хареса. Бил съм и на конна езда, въпреки че не знам дали го има точно тук. Има го. Ти много ги знаеш, бе. Ти била ли си? Да. Бяха ми подарили преди за рождения ден. Подарили си за рождения ден? Да, една приятелка. Значи вижте сега, ако някой има рожден ден, може да му го подарите. Ето, хареса ти, нали? Уникално. Така че това е най-добрият подарък за рожден ден. Особено ако не знаете какво друго да подарите. Така е, между другото. Така че ето, заповядай. Много благодаря, наистина. Тъмън малко да спестим от горивото, че все пак живеем в тежки времена. Дизела 1,80. Бензина най-добре. Ако и вие искате да направите нещо ново и вълнуващо, може да го направите през Макарон.bg. Те предлагат стотици, а може би хиляди преживявания. Пичове, животът е прекрасен, стига вие да си го направите такъв. Ай, честно да ви кажа, нито е толкова трудно, нито ви трябват кой знае какви пари. Аз мисля, че го доказвам. Така че, влезте в сайта на Макарон, все ще си харесате нещо още за този уикенд, а ако ползвате моя промокод, не само ще получите 10% отстъпка, но и така ще подкрепите канала и ще мога да продължа да правя това, което правя. Линк за сайта на Макарон има долу в описанието. Намираме се на панорамата в Плевен. Като цяло, за първи път съм в Плевен. Най-вероятно сега ще го обиколим града и най-вероятно трябва да хапнем някъде, понеже умирам от глад. Между другото, казах ли къде сме? В Плевен. А какво означава това, Иво? Вече няма да ни е нужно. Айде да ходим. Това, братле, ни срещна напълно случайно ето тук на пътя. Има заговор и аз викам, има ли как да наметна до центъра, понеже малко изоставаме с времето. Трябва някак си да стигнем до Русе преди да стане тъмно. Как се казваш, между другото? Теодор. Теодор, приятно ми е. Я покажи какво има вътре в колата. Да, има гуми и няма как да се качим двамата с Иво, така че ще направим няколко курса, за което съм ти много благодарен. Тъма мога да ни закараш някъде да хапнем. Къде да кажете? Ти си от тук, така че... Айде. За жалост, нямахме достатъчно време да хапнем. Затова отидохме на центъра, за да може набързо да разгледаме града. Ти кой набор си? Никога няма да познаеш. Не, малък си според мен. На 19 съм. Значи ще да позная, да. Ти си от тия хора, които изглеждат големи, обаче, как ти кажа, виждал съм твърде много такива. Просто в България има хора, които са по 19 години и изглеждат на 30. И вече съм свикнал да ги разпознавам. Не, виж, аз не го казвам с лошо. Работих на един басейн, там една баба ми даде 37, така че пак е добре. Здрасти, как е? Колко е далече края на града от тук? Аз не знам точно колко е голям Плевен. Към Русе 4-5 км. Че това е 1 час, бе! Аз ще ви закарам. С колата? Да. А губите? Ще измислим нещо. Ти къде паркира? Не е толкова далече, но просто е много движение в момента и е малко по... Да бе, значи се мрънкам, че в София някъде се паркира. То май този проблем вече стана в цяла България, не? Навсякъде, обаче това е, че пък в столицата поне имат малко повече паркоместа. Отделно, в моя вход има семейство с 4 коли. Ето това е много голям проблем на менталитета на българина. Айде, ако беше в някой град, където да имаш нужда от кола, окей. Ама Плевен, човек, сега не че нещо, ама... Ето, примерно имате си тролей, имате, предполагам, и друг градски транспорт и в същото време ползвате коли за град, който е 6-7 км на диаметъра. Ами другото, което е тинейджър, когато вземе книжка, какво иска първоначално? Кола. А защо? Защото всеки това му е страст. На мен не ми е. Според мен това е насъдено мнение. Не мисля, че повечето хора натурално се интересуват толкова много от коли. Даже като говоря с хората, аз не че разбирам от коли, но много малко хора разбират от коли. Тоест всички други
които говорят, че се интересуват от коли, това им е насъдено мнение, което трябва да е все едно изискване, което трябва да го изпълнят. Разбирам, да. Има излишен интерес към колите в България конкретно, защото ако беше тази тенденция навсякъде по света, окей. Но ние това го забелязваме, че се случва на Балканите и по-концентрирано в България. Дори в Сърбия не мисля, че е чак такова положението, каквото е тук. Понеже българите се водим с най-стария автопарк в Европа Точно това трябва да кажа. и в същото време имаме и най-скъпите коли. Да. Тук не си много прав. С Теодор отидохме да разтоварим гумите, за да може да освободим място за Иво. А след това се запътихме към пътя за Русе. Брат, И сега беше много мерси приятно. много. Благодаря, че на закара. Времето е перфектно. Баш на заден слънце, виж колко е драматично Иво. Сега носи като някаква сапунка. Пожелавам ви приятен път наобратно и дано някой път пак се видим. А на вас късмет. Ние сега ще дойдем към Плевен, така че... Бат филмарския кадър! Много добре! Все едно се разделят по-окър и как беше? Вин-бензин. Добре, яй да захващаме за работа. Осъзнах, че се намирам буквално по средата на нищото. Слънцето започна да се скрива, а въздухът захладня. Бай, там, верно ми е студено. Though the wind is very cold, you hold me, try to melt my soul, makes it harder to say goodbye. Как хората оставят две момчета на залез слънце, значи ще стане тъмно по средата на нищото. Как е възможно това? Просто ми е странно как функционират човешките мозъци. Току-що ме подмина празна кола с русенска регистрация. На него реално пътя му ще стане в пъти по-забавен. Пича току-що изпусна история, която ще разказва цял живот. But everything feels wrong, just doesn't feel right. It just doesn't feel right. Току-що някаква кола пусна аварийки и обърна. Интересно ми е какво ще стане. Да се надяваме, че е нещо хубаво. Точно когато бях загубил надежда, съдбата се обърна на моя страна. Извинявай! Да! Ще ви карам? Мерси много! Мама, пиш! О, бяхме се притеснили. Човек, ти си спасение, разбираш ли? Ма дал съм и аз такива ситуации. Не, ние го правим за кеф, то това е, че... Обясних на братлето как попаднахме в тази ситуация. От вълнение покрай случващото се, всъщност забравихме да се запознаем. Но това не ни беше проблем. Прескачайки от тема в тема, разговорът ни тръгна и така времето неусетно се стопи. А 2 часа по-късно стигнахме до желаната дестинация. Мерси много наистина. Доста главоболия ни спести. Надявам се някой път е така пак да се засечем. Нали, може би не на стоп. По някакъв друг повод, може би. Часът е 22:13. Угасна. 22:13. Току-що братлето ни остави пред хотела, в който ще се пробваме да се настаним. Този хотел ни го препоръча Викито, която ни закара до Плевен. Каза, че това е може би най-евтиния хотел в града. А тази табелка, между другото... чакай, беше хубаво да се направи някаква снимка с нея. Да, ще ни трябва за снимка. Трябва да качим снимка в Инстаграм. Няма да я късаме.
Снимките от цялото пътуване вече са качени в Instagram, където може да влезете и да ме последвате. Там споделям неща за бъдещите видеа и какво правя през свободното си време. Така че може да ме виждате малко по-често. Линк за профила ми оставям долу в описанието. Не, шегувам се. Стая към стая. Общо взето това е стаята. Има две отделни легла, което е голям плюс. Първо бюро, второ бюро, има мивка. Какво друго си трябва, бе, човек? Ми да. И това струваше... 35 евро ми да, 35 евро, какво повече да иска човек. Мисъл, доста си е изчистено. Тази картина, по принцип има дупка в нея, ама не мисля, че ме интересува особено. Шкафовете... Да, като цяло въобще не ми пука за такива неща, човек. В смисъл, искам тук просто да се наспа и да си тръгна. Аз тия шкафове даже, ако не беше това видео, нямаше да ги отворя. Хладилника... Като у нас. Много добре, човек. Все пак да не забравяме, че това е 35 евро за двама души. Ще и телевизор имаш. Да, къде бе? Да, има и телевизор. Мога да наблюдавам рибари по цял ден. Това е вечно, основно и вълшебно. Този човек лови The workshop yards had line tubs built specially for the purpose. Дали има шведско порно? Това ще го махна, че мама ще гледа. Дават мега чудесата на калинката и черния котарак, човек. Добре, ами аз няма да излизам. И го иска да отида до магазина. Аз си намерих занимавка. Не, шегувам се. Това не го гледам. Гъмбъл! Как няма да дават гъмбъл, бе, човек? Ще отидем до магазина. По принцип не съм гладен, но не съм ял цял ден. И е хубаво да вкарам нещо в това тяло. Взех си два сандвича. Един за вечеря, един за закуска, който мисля да изям за вечеря. И си взех трети сандвич, който също мисля да изям сега. И цялото това нещо ще бъде със съдействието на ето този айрян. И след като погълна цялото това количество храна, мисля да легна на това легло и да заспя, понеже съм адски изморен. Тази вечер не можах да спя от вълнение. Общо взето преди всяко видео не мога да спя. Не мисля, че в този канал има видео, което е заснето на над 4 часа сън. Така че се надявам да се наспя добре и утре да приключенстваме. Освен готини YouTube видеа, снимаме и всякакви събития. Така че ако ви предстои сватба или друго тържество, ние може да го заснемем. Всички наши контакти оставям долу в описанието. Добро утро, пичове. Часът е 10:20, защото си мислех, че Иво е навил аларма, а Иво се е мислил, че аз съм навил аларма. Никой не беше навил аларма. От сега започнахме да изоставаме с плана. Нощта мина доста спокойно, с изключение на едно нещо. Единственото нещо, което не ми харесва в тази стая е този климатик. Има навика от време на време да издава звуци на танк и ме будеше, но всичко друго беше наред. Сега какво ще правим? Ще пием кафе. Да, Иво пие кафе, верно. Следващите няколко часа реших да прекарам в разглеждане на града. Виждате ли го онова? Ей, там. Това там е Румъния. Което какво ще рече? Тази табелка вече няма да ни трябва. За което съм много доволен, защото
хората нагледат много странно на улицата с тия кашони. Русе е много готин град. Бих обикалял още, обаче малко изоставаме с плана, понеже за да го разгледаме, тръгнахме в обратна посока от това, което е Дунав мост. Затова ще гледаме по най-бързия начин да отидем на Дунав мост и да направим това, за което сме дошли. Тръгнахме пеша към моста за Румъния, но той се оказа доста по-далеч, отколкото си мислех. Затова рязко смених плана. Може ли да ме закарате до ония мост, където е за Букурещ? Пътуваме към Букурещ. Къде не мисля да ходим до моста? С тях, да. Ай. Това е Даниел, а това е Галена. Случайни пичове, които ме познаха. При тези обстоятелства нямаше как да не се възползвам. След един определен час, на вечерта е много мрява и ние същи хора се движат, обикаляме и като цяло всяка вечер едно и също. Най-много някъде дискотека да ходим. Да, Миека. Беше много интересно дали ще Миека. А не, защото бяхме чули, че в Русе много са Миека. И беше интересно дали наистина е така. Не, просто... Какво не е то? Не сайде. Двамата бяха изключително мили. Даже твърде мили. Искате ли да хапнете? Не, мерси. Не, прой наистина. Не, камче. Какво е това? Бържа напитка, човек. Вилици имате ли? Няма. Къде можеше мъкна вилица, човек? Не знам. Това път го правят от лято. Моите неща стават бавно. Да, като моите видеа. Те, човек, пускам видеото от факултета и 2 дена по-късно викат, кога ще качваш ново видео. Все едно, и аз нали бях направил реклама на Инстаграма и бях написал, хората ми пишат къде си е Миндил. Човек, 300 човека ми писка къде си е Миндил. Айде, беше много приятно. И мен беше много приятно. Чао. Някой път сигурно пак ще дойдем. Айде, чао. Оба. Това беше супер случайно. То не знам ти какво успя да снимаш, но просто момичето свали джама, нещо ни махна и аз викам, отбивай там! И скачихме в колата. Да. Читър. Да, добре, това може би е лек чит. Но реално беше на стоп, аз ги спрях, така че всичко се е по правилата. Трябваше някакси да мина от другата страна на Дунав мост. По това време на деня нямаше никакви коли на границата. Единственият ми вариант бяха тировете. Просто ще се наредим на опашката от тирове и ще ги пробваме всичките да видим. Все някой трябва да ни се нави на къла. Тежък игнор. Дори не поглеждат към мен, човек. Затова реших да пробвам малко по-агресивен подход. Извинете, пробваме се да... Добре, мерси. We are trying to pass the border. Could you please help us? Не можеш! Добре, мерси. Ела пробваме да видим границата пеша. В Сърбия стана. Защо тук да не стане? Не виждам причина. Минаването през Дунав мост пеша на теория е забранено. Но това не ме спря да нахалствам на границата. Извинете, да попитам, възможно ли да се мине границата пеша или трябва да сме задължени с кола? Трябва да потечи плите от гранични. Добре. Можем сега да минем, така ли? Добре, мерси много. Пичове, имате ли 2 свободни места? Оп. Първоначално групата в колата ме отряза. Но като разбраха, че само искам да мина границата, решиха да се смилят над мен. Поне това да направим, да. Мерси много. Да, от София как си? Ами на 100 е така, както спряхме вас. Кой клас? 12? Аз съм 12. Бягаме от часето и чуем да едем. В Румъния сме, но не сме в Букурещ. Малко се нашихме, понеже не знам румънците колко разбират кирилицата. Не знам дали ще разберат изобщо кой искаме да направим. Ама той идеята е да не качи българин, брата. Може да си лафим с него. Все ми е така, какво ще накачи. Аз искам просто да стигна. Ако ще и Штъркел да ме закара. Трябва да видим какви са номерата на Букурещ, за да знаем какви коли ще ни свършат работа. Б.
Да, има много бъта. Всичко е Б. Всичко е Б! Човек, всичко е Б! Така се озовах на чужда територия с табелка на непознат за хората език. В този момент сигурно си мислите колко съм тъп. И аз си го помислих. Кой изобщо би спрял в такъв момент? Hello, brother. We are traveling to Bucharest. Are you in this direction? No, but I can get you further more. Okay, thank you so much. Интересното е, че момчето наистина не разбираше какво пише на табелката. То просто спря, защото му беше интересно какво правим. How did you decide to stop? Like, Spontaneous. really? Yes. Yeah, because not many people would like to stop. I know, Yeah. I know. Yeah, appreciate, brother. Thank you so much. Nice to meet you. Nice to meet you too. Да, нещата се развиват доста динамично. Не очаквах точно това да се случи. Има един малък проблем. Румънците не разбират кирилицата. Еми да питаме в бензиностанцията дали случайно имат картон и маркер. Excuse me, do you speak English? Do you have a car swap? This is Bucharest. București? Vino coace. Ia vino coace. Păi, stai puțin. București. Vrea la București. E scris... Ce vrea? De ce avem aici? Să scriem în românește. No speak English, dar ne înțelegem amândoi. Răzbracă. Ce faci? Ești de la TV? YouTube. YouTube? Ești de la YouTube? Въпреки, че с жената не говорихме общ език, тя много добре разбра какво искахме да направим. Беше твърде отдадена да ни помогне. Даже започна да се пазари с хората, някой да ни закара. Sunt singur, dar am decât un loc în mașină. Băieții sunt de la YouTube. Eu știu, dar am decât un loc, am două locuri. Eu și încă cineva. Am înțeles. Adică nu am cum vreau doi. Thank you so much. Тази жена е невероятна. Невероятна. Хората верно ни помагат. Толкова отчаяно изглеждаме. Даже ние ни питаят на тръгване, искаме ли пари. Да. Прилично на човек, който няма пари. Да? Да. Тая жена е там. Е уникален пич. В момента ни направи табелка. Това е нашата табелка. Това е нейната табелка. Намираме се на магистралата и ще се опитваме да отбием колите към бензиностанцията. Еми, Иво, да се залаваме за работа. Щупи ни са табелката. Отиваме да я ремонтираме. Все едно продава домашни череши. Excuse me? We're two people. Yes. You can? Yeah, to Bucharest. Yes. Thank you so much. Ivo! How did you decide to take us? Simple. Every time it's okay to make a good opportunity to help people, you know? You travel a lot. Yes. Probably most of the time you're bored. You have nothing to do. so- Nothing. Yeah. That's why I was picking up actually. Oh, you got the Bulgarian cigarettes? Yes, much Yeah. cheaper. I'm traveling a lot, man. You need... Като двама истински балканци, с братлето подхванахме най-релевантните мъжки теми. What's your opinion about the highways in Bulgaria and Romania? Where is better? The highways Yeah. are better in Bulgaria. Better in 10 Bulgaria? times, 10 times. Really? Really. I swear.
But the streets in Bulgaria, they're fucked. But the streets in Romania, they're good. Разбира се, нямаше как да не го образовам и на българска музика. Няма да те блокирам. Нека гледаш как се развива. Când spun paraziții, simți căldura. Viața mea întreg cuvinte îmi bag pula. How is dick in Romanian? Dick, pula. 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 How is dick in Bulgarian? Oh, we have a lot of words. Oh my god. We have a lot of words about... И накрая си дойдохме на думата. Oh my god. Better to stop. За жалост, пътя на братлето не минаваше през града. Затова ни остави на няколко километра от него. Thank you, man. Thank you. Have a nice day. В момента сме доста близо до Букурещ. В момента изпуснахме една кола. Но няма нищо. Ще седим тук и каквото стане. Спускахме втора кола. И общо взето това е плана. Нямаме друг такъв. В този момент единственото, което ни остана, беше да чакаме. И няколко минути по-късно късметът се обърна на наша страна. Краят на нашето приключение беше близо. След 30 часа лутане по бензиностанции, успяхме да стигнем до финалната цел. Thank you so much. Thank you. Have a nice day. Bye bye, you helped a lot. Еми, пичове, вече сме в Букурещ. Най-сетне успяхме да стигнем до Букурещ. Пътя беше много интересен. Плана не ми беше точно същия, но се радвам, че се случиха така нещата. Това е готиното на тези видеа, че никога не знаеш какво точно ще се случи. И общо взето да, в момента гледаме, снимаме кадъра, докато все още не са минали хора, понеже тук постоянно минават хора. А тази табелка вече няма да ни трябва. Иво, дай да обикаляме града. Престоят ни в Букурещ не беше особено вълнуващ. До края на деня с Иво обикаляхме безцелно и с улиците на града. Честно казано, дори не ме интересуваше какво ще видя. За мен не беше важна крайната цел, а пътят към нея. Исках да се насладя на самото приключение. За последните 2 дни определено излязох от комфортната си зона, срещнах нови невероятни хора и в нито един момент дори не подозирах какво ще следва. Това е тръпка, която никое друго пътуване не може да ти даде. Денят приключва на тази прекрасна арка и като за финал искам да благодаря на всеки един, който ми помогна това видео да се осъществи. Без вас това нямаше да е същото. Също така искам да благодаря и на вас, че гледахте. Абонирайте се за канала, последвайте в Instagram и се радвайте на живота, защото за какво иначе го живеем. Сега ние ще си ходим до България. Чао! Când spun paraziții, simți căldura. Viața mea întreg cuvinte îmi bag pula.